Ковачи Комерс, най-добрия кетеринг. Но само най-добрия кетеринг. Дай, бе, Райчо, дай му газ на то. Дай. Лили. Райчо, браво, бе. Не тръгва в момчето. Оре! Тего и Веско. Четири тактов две. Това не е Бети. И метла. Дай. Айде, окоти са на върха! Еми, това не е Бетунчо. Ето го, Кристианчо. Ще накази цвайтерите. Има тапи, ама ще ги преодолее. Елата, Крис. Елата, доста рисково. Машина! Райо! Тего и... Мебели Ломбардо! По женското, ама... Тего и Тихомир! Палабунгела! Дай! Това ще го изтрия! Дръж го натам да не иде! Ела, табаланче. Това е.